Здрасти. Как мина денят ти? Добре. Днес ми повишиха. После изядахме с приятели. Много си пораснал, откакто се запознахме за първи път. Помниш ли какъв беше? Спомням си. Вече си достатъчно голямо да поведем един разговор. Ехо, чули ме? Много е важно. Не обичам важните разговори. Кажи де. Кажи де. Трябва да се разделим. Ти вече не ме познаваш. Караме, че съм ненужна. Не е вярно. Нужна си. Не може да се разделим просто така. Трябва да тръгвам. Колко време ни остава? Не стой там. Не си наказан. Разделите са нещо нормално. А и не сме първите, на които им се случва. Надявах се да не сме като другите. Вече дори не си спомням как изглеждат очите ти. Понякога ми се струваха сини, друг път черни, но все пак срещаха моите. Ако беше станал мъж, вместо да мислиш за детските игри, може би ще се сетиш за очите ми. А защо някой би се отказал от детството? Моля те, само ми кажи колко време ти остава. Дори да ти кажа, какво от това? Биш свеща, която ми подари. Някой я е палил. Винаги съм се страхувал да го направя. Затова никога не си нося огънче. Не защото се страхувам от пламъка, а защото се страхувам свеща да не изгори, да изчезне. Виж, почти я няма. Понякога нещата се случват без да ги забележим. Стана съм достатъчно богат. Мога да ти купя целия свят. Учих много. Разбрах истината за любовта. Вече съм достатъчно зрел. Мога да ти свиря всяка мелодия. Вече съм достатъчно силен, мога да те закрилям. Нека сме безгрижни. Толкова е просто. С безгрижие не можеш да запазиш това, което обичаш. Безгрижие не можеш да запазиш това, което обичаш.